И здравейте хора, аз съм Джидо и днес ще играя Агарио. Поставих с нов рекорд и бях на 7 място, имам снимки в телефона, дано да не съм ги изтрил. И такова. Може тя да кача в YouTube. Ако може изобщо снимки да се качват, защото аз не съм качвал и не знам. Добре, един се хвърли върху мене, в мене. Ей така, почнах, двама се хвърлиха в мене и много бързо за 20 секунди станах 200 точки, после почнах да ям по-малките, станах 1000 точки и един пак се хвърли огромен обаче в мене и така свърши. Охо! Той е по-голям от мене. Или по-малък е, ама не мога да го изям. Добре. Тук като се загледаш, сякаш аз съм по-голям от него, ама... А сякаш той е по-голям от мене, ама... Майко, приклещиха ме двамата. Бързо. Ще мина. Опа, добре минах. 163 точки, даже изядох един малък. Охо! Хвърля се. Така. 222 точки. Аз го направих. Той рекорд го направих без да снимам. Просто си играх и така. Не ми се снимаше. И... майко, за малко! Се измъкнах 2 пъти и то. От общо 3 такива. Майко! То са огромния. Ако може да го изям това, но той е по-голям от мене. Сега то за магони, за... Виж колко са малък и то с магони. Не ма гони, не можеш. Охо! Ес! Колко точки съм? 104. Да, много добра идея направи той, ама... Аз по-хубаво да не ся близо до този. Сега ще се отдалеча. Той е бавен. То не, че аз съм много бърз, ама... По-бърз съм от него. Не. Махнете се, моля, не го искам тук. Моля, представете си, той видяхте ли колко беше голям? Гледайте, той е на 2 части. Ето го първия. Майко, как го изяде. Как го излапа. Беше доста голям, пък не беше в класацията. Имаш сигурно 4-5 хиляди точки. Не! Майко! Как така ме изяде, бе? Бах ти работата. Трябва да ме изяди целия, не половината. Не 1/4 да остане от мене. И пак да ме изял. Майко. Сега то се първи пък. Гледай. Той сам се фидва, но това е добра стратегия, защото то пак се връща. Втора позиция. Пък вижте какъв е огромен. Не. Не са от тук. Барак Обама. Моят човек си. Махай се, бе. Уоу. Барако. Чай, този Барак Обама ли? Де знам, мисля, че да, ама. Они явно са го изяли. Дед беше втори. Сега, дед бях до него. Няма го. Как ще го изядат, то толкова голям беше. Кой ли може да го изял? Аха. Давай. И ще го изядох, ама не можах. Лоша работа. Аз да ли съм по-голям от едната част на НАСА? Да. Махам се оттукач. То с НАСА как лесно може да ме изяде. Или пък и той се, дето ме гони.
Добре. Давай! Давай! Yes, излапал го. Така. Сега. Така. Не този час, и този да ги изяде. Супер. Все пак. Този час да изяде всичко. Добре. Добре, вече да ми изядат едната малката част, то много малка и голяма работа и да я изядат. Не, малката част. Нищо, че е малка, не я давам. А с нея се... Вече съм огромен. Не. Стига, бе. Ще измъкна. Се измъкнах се. Браво, бе. Омага, сега ще ме идат пак. Давай, една част само. Така. Другата част да се събира там и да бягам. Не, ужас. Ме изядоха само. Нямаше как аз се просто с всичко да избягам, ама нямаше как това. Трябва само да изяме това. Тук около него да му да ни яде толкова точки. Той обаче... Майко, дай ме. Благодаря, дай още малко. И то Пучин се казва сигурно, да. И на трето място има някакъв Пучин също е на четвърто. Аре, бе, хвърли се в мене, бе. Супер. Сега, качвай се нагоре, сега ще дойдеш при мене. Ужас. Добре, продължавам с тази игра. Макар че толкова тъпи изяждания, дето само ме ядат. Нямаш как да избягам от този Пучин. Беше много интересно обаче тогава. Ама ме изядоха. Защото бях приклещен от всякъде, пък бях толкова с голям. И това беше единствения шанс, обаче то пак после... Пак ме изядоха. Няма да ме изядеш. Само да стана двоен. Нищо не постигна. И ако можех да го изям сега, много хубаво ще да ми стане, ама не може. Но пак да дойдеш тук при мен и сега като стана по-голям. Те служда най-добре. Да отдалечено. Но така е края, сега ще го видим пак този. Дано. Майко, бягай се. Ще гледам да настоя долу-горе, близо до някой, дето е средно голямо, пък има един до него, дето като стане двоен не може да го изяде. Защото като стане двоен и аз излитам с него. И няма смисъл тъй. Аре, то си не мога да го изям. Не. Той е почти колкото мене. С малко точки ще и по-назаре. Сега този Микол, де. Ама то много тъпо име има този. Сега тук ще мина ли? Да. Те като са големи, огромни. Путин, бе, изядоха ли те, бе? Ела сега аз да те изям. На другите им да, пък на мене не ми да. Гледайте го. Луната мисля да отида да не падна, ама няма. Те или иначе сега ще се предаде, ще излезе от някъде. Омага. Ще го обградим. Няма как. Добре. Гледай го, хвърли се в него, хвърли се в мене, виж колко съм малък аз. Гледай го ти, бах ти глупака. Сега хвърля ли на слънце са пръсни, този хубаво ми. Да го ударя слънце. Давай. Ще дойда аз на него. Сега ще му препреча пътя. И тук е края. Някъде. Да. Майко, бягай. Бягай. Ето го края, он е приклещен. Ама и аз ще взема само с приклеща и тогава... Няма.
То ще вземе да ма... Майко, бягай! То сега ако стане двоен ще ме изяде. И ще ми е тъжно. Приклещен съм сега тук. Няма да мина. Но той си без стои. Не. Така, нападай него, не мене. Така дали ще мога да се промуша? Да, то се е втория. Как са тия огромните така, бе? 230 на точки. Гледай го! Ай, фърли се в мене, за ков него е. Бах ти тъпи е това. Еми след малко ще трябва да свършвам клипа. Да го спирам, бе. Добре. Вече съм почти 250, даже съм вече 256 точки и ето сега ако мога да го изям ще е много хубаво, ама... Или пък той е. Охо, той е най-добре. Няма да мога обаче. Хвърли се. Така, изядах го. И ето с мога да изям. Добре, ела така. То са пиколо, са пиш пък. Не мога да скина на пиколо. Сега ще го обградя аз. Да, няма къде да ходя. Така. Майко, къстама. Такъв. Охо, да. Супер. Ела наса. Така. Вече съм почти 400 без една точка. Давай, аре, една точка. Не. Да не си посмял. Не си го и помисляй. Не си го и помисляй, казах. Казах аз. Аз ти казах. Добре, 401, супер. 401. Вече сме повече, но преди бяхме 401. Аре бе, ела така. Охо, сега ще стана. Аз тук ще ги вземам двамата. Да. И то сега ако стана два, няма да го вземам. Ужас. Посавка ли беше, бе? И трябваше аз да съм по-близо до него. Охо, супер. Ето, тос. Но той е малко по-голям от мене, да. Ако стане един цял. Нинджа. Охо, ти ми трябваше. Тия сега как мога да им кажа аз. Даже ще им кажа. Още малко. Стига, бе! Еми... Те... Изяждайте му направо целия кома ми се ти мине. Аре, почти 500 точки бях. Сега стана един, колко ли съм голям. Колкото е това. О, ес! Връщам се, но няма време. Не. Майко, как минах. Охо! Ако то си два насам, аз мога да се пръсна те. Не мога. Тъкмо. Сега давай да изстрелям към този. Едно слънце. Аре бе. Ай, изаждай ма. Добре. Това ще бъде за клипа. Надявам да ви е харесал. Абонирайте се, давайте лайкове, пишете коментари и чао.